Сега ще обясня как се работи с промо кодовете. Намираме се в администрацията на Делфинчето. Отиваме на WooCommerce купони. Значи в момента имаме заложени 1, 2, 3, 4 различни купона или това са купоните за отстъпка. Нека да разгледаме този, който сме кръстили студент. Кликаме на редактиране. Значи, за него е дадено, че отстъпка в абсолютна сума. Отстъпката е равна на 2 лева и сме му задали много важно нещо, че има минимален размер при поръчка, който точно тук се обяснява, че е 15 лева. Как се прилага самия купон? Приемаме факта, че сме си поръчали от нашето меню едно или две неща, няма значение. И в този момент, ето в това поленце тук, се пише самия тип на отстъпката, на купона. В случая нашия е студент. Вижте, веднъж е изписан, той даже излиза. И в момента, в който му кликне на приложи промокода, той го смята. Но, ето виждате ли какво се получава тук? Просто излиза веднага съобщение, че минималното изискано салдо за този купон е 15 лева и той в момента не може да действа. Така че, трябва да сме направили повече поръчки. Отиваме, примерно, няма значение къде, нека да направим повече. За да натрупаме салдо, което да надхвърля 15 лева. Ето, виждате, вече е 15,30. Отиваме. В случая студентски град сме сметнали, че е 2 лева от доставката и прилагаме купона студент. Прилагаме го. И виждате къде излиза реда с отстъпка. Ето, минус 2 лева и той се го смята, че сумата е 15 лева и 30. Тоест, доставката, която сме изчислили, че е 2 лева, в момента нашата не се смята, вече можем да направим поръчка. Това е с прилагането на промокода. А иначе как се прави нов? Отиваме на купони. На купони, Add Coupons, горе. Значи първо се смята какво е отстъпка ли е, процентна или абсолютна стойност. Второто, каква да е неговата сума, 1, 2, 3 лева или проценти. И най-важното е, че тук трябва да бъде записано колко е минималното салдо, което се изисква. И самото име на купона, което ще се пише. Може да е в цифри, букви и така нататък. Това е нищо сложно.